Какво става, хора? Днес ще ви покажа моят Minecraft свят на PlayStation 4 ми. Първо, тук имаме странстващ търговец, който не съм го спаунвал. Тук по принцип има рибки, езерица има. На другата част има аксолотели. А тук такива стълбички към моята къща. Така, в къщата ми имам 4 вида различна храна. Всеки барел е пълен с тази храна. Само да направя малко така. Във всяка печка има по стак колблокове. Тук съм направил честове с всякакви скъпоценни материали. Тук долу с блокове за строение, къблстон, дърт и планкове. Тук имам съндък с снаряжения. А тук съндък с храна. Тук имам наковалня, си я ползвах само за да си направя балонята. Ето е моята балоня. Имам и щит в инвентара. Отгоре леглото. Имам от новия апдейт неща. Тук съм си сложил нещо като артефакти. Тук имам моят телефон. Сами виждате модела. Тези, които са фенове на Samsung, извиняйте, може и Samsung да направя. И такъв. Така, тук имам команд блок, който ни телепортира в моята подземна база, нещо като иглу, подводна да кажем. Тук във всеки чест има спайглас и 4 търтъл шела. В абсолютно всеки чест имаме си легло, осветление и може да излезем от тук, за да плуваме малко. Това е просто сфера под водата. Тук имаме команд блок, който ни телепортира обратно. Не питайте как ги направих тези неща. Да, защото всичко това е направено от такъв контролер. Така, като слезем долу, виждаме такова кофа за буклук, и 2 такива розички и аксолотел. Аз съм написал Natural Blue Axolotl, защото този е син аксолотел. Не мога да го покажа, защото аз ако го разлея, той ще избяга. И да, той е натурален син аксолотел. Съжалявам, че бутнах. Който е най-рядкият аксолотел в играта. Тук отзад си имаме нещо като тунел с червени факли и чест с ресурси. Не знам защо съм го направил. Направил съм нещо като такова. Нещо като тунел на Herobrine. И това е всичко. Това е целият ми свят. Така изглежда отгоре. Лайкнете ви видеото, защото това е първото ми видео на този канал. Абонирайте се с камбанката и сложете комент на видеото. Да знаете, това е първото ми видео. Мисля да не го редактирам там в... Просто да не го обработвам, защото първо съм в малко тежка ситуация. Телефона ми е счупен. Лаптопа ми не е много бърз за обработване на видеа. Аз си обработвам видеята от телефона, да. Това видео няма да бъде обработено, просто си го показвам на цяло. Няма да има кропове. Ето.
и цялата ми Minecraft база на PlayStation 4 Slim. Благодаря за гледането.